Ден 17 от априлското им предизвикателство да ви говоря на български за важни за мен теми всеки ден до 30 април. Наскоро собственик на бизнес ми писа: искам да помогна на хората в офиса ми, какъв тест да им дам, за да разбера какви са. Краткият отговор: не започвайте с тестове. Да, има тестове за хора, които искат да разберат повече за когнитивните си способности, но никой не е длъжен да споделя лични и детайли за здравето си на работа. Целта не е да разбереш какви са хората. Целта е да създадем среда, в която могат да работят добре. Как изглежда това на практика? Първо, яснота. Кой какво прави, до кога и как изглежда добре свършена работа. Второ, гъвкавост. Не всички работят по един и същ начин и това е окей. Трето, среда. По-малко шум, по-малко прекъсвания и повече възможност за фокусирана работа. Четвърто, разговор. Не е какво ти има, а какво ти помага да работиш по-добре. Не ти трябва диагноза, за да можеш да подкрепиш човек. Трябва ти култура, в която хората могат да изкажат нуждите си, без да се притесняват. И това работи за всички, не само за различните.